Морики! Къде ли спиш? Аз ли? Ти филм ли си маска за мен? Да. Ще слагам в YouTube. Добре. Много хора ще ме поискат да ме снимиш с стади. Може да изкараш? Може да изкараш някой ден, всяка телевизия. Представяме битката на Марианчо, с която ще отразнуваме в пътни вечер и в която има много късметчета. Извинявам, има там едно късметче, още не знаем какво е си падне. Не ще получите информация след 12. Благодаря ви. Може. Материален да видим само за филма е една такова. Отлагаме само за филма. Друго, кое е за пиене? За пиене има няколко вида пиене. Сливенска пера. Искам да се запечатат пиенето, яденето, трапезата. Сливна лиска перла, не. Искате и по средата вече отиваме към това, Новата гора. Ама. И Старата гора и разне. Малко, що е да режеш? Много поздравя на войводите, няма да изпратиш? И най-вече на рибарите. Сега ще изпратим само на ловците, които ходят на бели мечки, които ходят на сърни, които ходят и един вид на браконьерите. Защото ловът в този миг, в този момент е забранян. И риболовът и ловът. Извинявам се браконьери, извинявам се риболовци. Поне тези дни не нарушавайте законите на Република България. Само пийте. Само ящи и пийте. И да се родят няколко животинки, да се родят малко рибки, до година да бъдем по... Благодаря за внимание. търпението, че ме търпяхте. За сливенските войводи искам поздрав. Специално Войводите сега е времето, зимата. Войводите ги поздравят с една сливенска перла, малка обаче, защото войводите назад не знаят като започнат. Желаем той първия войвода Йордан Лечков да се родят като него още войводи за напред, да не управлява града като него, даже и по-добре. За когато се върнем ние в пространство, да, малко по-сериозно. Сега не е време за сериозността. Да намерим града си във вид, в който наистина ще бъдем европейски град, ще живем по-европейски и ще се чувстваме по-северски. Сливна лиска! Ай, Федор. Сега, това е преди 12, след 12, може би, малко продължение. Сега на здраве войводи от Димитровград. От Сливен. Малко от Димитровград. Чао. Ами,